Не знам дали някой ще види това видео. Казвам се Мартин Негрев. Годината е 2072. Много странна ситуация. Не знам дали има смисъл въобще да го снимам, ама ако някой го види, ще извада голям късмет. Сигурно няма да ми повярвате, но да, това видео от бъдещето. Знам, че при вас е 2022, но така стана, че през 2023 година, която при вас още не е настъпила, аз бях принуден да се подложа на една манипулация, за да избегна пандемията с COVID. След 17-та ваксина нищо не работеше и единственото предложение, което имаха учените, макар и скъпо, беше да замръзат много от хората до време, в което тази пандемия няма да я има. Та накратко, спасението беше да замръзат телата ни и да контролират ума ни с специален интуитивен софтуер. Явно нещо се издъни от този софтуер и ума ми е буден, но тялото не. И явно съм някъде вътре в този софтуер. Няма нищо, като е празна, черна стая, така се чувствам. Знам само, че е 2072, опитах чрез софтуера да дам някаква комуникация, но тялото ми не се буди. Единственото, което успях да направя, е по някакъв начин, не знам как, не мога да си го обясня още, е да се свържа с TikTok в миналото. Хора, някъде там, 2022 е Мартин Негрев, т.е. аз, преди да се замързи. Моля ви, пишете коментари, лайквайте и коментирайте с мен. Ще продължавам да се свързвам, за да видя какво ще стане. Надявам се да го намеря, за да мога да го спра, т.е. да спра себе си и да не прави тази процедура, защото това е абсурдно. Седа тук от дни и едва днес успях да се свържа с вас, чухте ли? Пишете в коментарите, дай да намерим някакво решение и да се свържа с себе си в миналото. Абсурдно, не знам.